тинейджър. От училище вкъщи и от вкъщи на училище. Сега за него знаем, че има блестящ старт. Представяме идола на всички тинейджърки. Богомил! Прожектор светлина и бас. Знам, че ще видя пак. И знам, че аз готов съм да призная. Питам се дали не откривам нещо ново. Що ти сега си тук. Едно искам с тебе нещо ново. Дали не търсиш друг? Ти дойде. За други аз забравих. Ти дойде. Веднага си представих. Тялото ти в ритъм. Трябва ли да питам? Тялото ти в ритъм. Трябва ли да питам? Погледнеш ли към мен за миг? Всичко ще направя. Мислите ми ти и аз, и никой друг да няма. Питам се дали не откривам нещо ново. Що ти сега си тук. Едно искам с тебе нещо ново. Дали не търсиш друг? Ти дойде. За други аз забравих. Ти дойде. Веднага си представих. Тялото ти в ритъм. Трябва ли да питам? Тялото ти в ритъм. Трябва ли да питам? Наградата в категория BG